¿Aquí Bolívar? ¿Aquí Bolívar? No. ¡Bravo, güey! ¡Bravo, güey, manigo! Pues sí, que puedo pichar. Estoy. Dai tu. Oh, ya sé, cumplaba, ya. Bravo, un che, bravo. Dai pet. Първо те ми платиха на този завир между другото. Спасихме капото с Василий, страхотна стръв за едра штука. Платикос. Това е доста голяма штука. На Данчо. Браво, момче, браво. Ти кой викаш, риба ли е, бе, риба ли е? И аз гледам, че върви странно, момче. Странно върви, като не е закачена риба, разбира. Да. Значи отдолу е вреш от платики. Мета и Данчо, зимни блесни. Ще се снимаш с нея? Не, давай, пускай. Що бе, снимай се? Явно ще снимам. Хора, хванахме някаква риба хуба. Сигурно е штука. О, бейби! Заби се във водораслите. Заби се във водораслите, брато. Дано не... Леле, това е хубаво, брат. Давай, давай, води. Дано не я изтървем. Не искам да я напъвам. Тука е, тука е. Тука е, какво е? Штука ли е? Штукендър ли? Ама, не. А, штука е, штука е, штука е. Хубаво, да. Штука ли е? Да. Първата за сезона, момчета. Штукендър, че бе? Не бе, бейби. Ама се забива водорасите. Откриване на сезона. Дай да ти хвана водицата, вземи си рибата. Бейби штукендър. Ще няма втори път да се мокра. Бейби штукендър. Браво, бе. Бейби штукендър. На клатъшката ми беше закачена на якито. Значи трябва да бъдат. Оу, бейбе! Това ще бъдат интересните истории. Оу, бейбе! На кой е тази... На кой е тази клатъшка? На кой е тази... Здравейте, туичери! Открихме сезона. Ето го първото штукленце. Василий го откри с платичка. Аз си мислих, че е доста по-голяма рибата, но се закачи във водораслите. И... се усети като килограм, два, то си е 200-300 грама рибенца. Хайде сега да го връщаме обратно. Да живей. Да живей. Да бяга, както казва генерал. От офис. Хайде. Да изяждайте мечтите си. Разкалваха се. Сега пак има худър. Както отихна времето и вена почнаха да кълват. Преди това голяма града. Обаче са ей там, към брега. Но и тук трябва да има, не може да се. Да, е тук пред това, пред нашото водорас. Не, тая сега ми удари някъде по средата. Ама така дрън и разтресе хубаво, сеща се. О, ако идеме в плиткажа, имам чувство, че ги смачкаме там. Ми да ходим, бе. Е, чай. Какво ще имам преди? Миш колата и знам, като ще ходя. Оп, удар ли беше, бе? Може и да е било, защото няма водорас. Пробай дедфолт. Да, аз съм тепал штуки, пак ще тепам. Откачи се, аз сменям тоярата. Батко, това е трети удар, разбираш. Една изкарана, та беше закачена и още едно, което беше зверско почукване. Удари ми още една. Още една штука, леле брат. Ева ти кепа е с тая пръчка. Ву. Имаме я, хора, имаме я. Пак штукендър. Пак штукендър. Да го видим къде е. И как натиска батко с този солт и шеп. О, тая е по-жива. Василий. Дай това. Тая е по-хуба. Yes, бе. Просто си ги можем. Ей, че ще бутне тук всичко, човек. Ето го виждате, това е доста по-добро от предишното, хора. Аз не снимам с камерата. Много добро штукленце. Ея. Приказка. Втори номер пайкообразно. Малко по-добро от първото. Тук има нещо хапано. Или са някакви рани от любовна игра, но факт, че ги попукахме. Вижте какъв хубав цвят. Невероятно животно. Сега е време да го пуснем. Е там, както виждате, виждате ли къде се мръснат каракулите? Ето, аха. Сега в момента каракуите си хвърлят хайвери, си мисля, че доста от големите штуки са сити.
Е, това е. За да не кажете глътна дълбоко и не може, тая в кривете. Опа! Опа! Какво беше това, бе? Мисля, че ми беше блесната. Коя блесна? Тая зелената. Штуката изхвърли някаква примамка в ратлета. Че е затворчика, че да не изхвърли и друг. Зелената. Хора, оказа се, че последната штука се е взела със себе си две от примамките на Василий. При скока, когато цопна нещо във водата и се разшлюмбави във фотката, той си помисли, че му е грабнала една блесна, обаче какво още ти е изчезнал? Липсва ми артистчето. Липсва му чисто новия голям артист, дето ги отрепва с него този оранжевия цвят. Хаштаг плача. Тая штука взе доста жертв и заслужаваше да стане на шайби. А ние й подарихме живота и тя ни се отблагодари, като ни занули с две примамки. На стойност 30 плюс лева. Някой звъни. Както се развали времето и штуките спряха, иначе за 10 минути буквално имах 4 удара, 2 изкарах, една ми се откачи и една само почукна два пъти след блесната. Сега ще отидам някъде по-надолу към плиткажа да видим дали не са се завъртели и евентуално по-ще се върнем пак тук. Обаче виждате облаците за какво става на въпрос, което тук никога не вещае нищо хубаво. Като тръгне вятъра, рибите се набиват долу във водораслите и ги няма. Може да ги мъчите с силикони, но не е такава активност, както като на пече излезат отгоре. Особено тези дребните щуклета. Хай! Руйче! Аре са да потеглям. Get ready for battle! Ето, спасих. Спасих капото и за мирни риби. Едно много симпатично рибенце тук, що хванахме. Но понеже е забрана, ще го пуснем. Иначе можеш да нахрана родата с него. Хоп! И сега някакъв костур. Буш! Видиш ли? Водорастите дете не могат метат от брега да ги метам отвън, къде даже там са фърлили шишета. Видиш ли? Пред тях. Е, там нещо изигра до самия бряг. Ако искаш да се пуснем малко там да пробваме и след това да ходим към приткажа. Никиш, не регистрираме калвацио. Те не виж, че на оная туфичка седеха всичките. А е там, е там има някаква туфа. Ще пробваме и на нея, е там. Ние един път там бехме фанали 100 костура. Да, да, точно е там си мисля, че ще ги... Давай. Тъкмо ще ги напече и ще ги напукаме. Хващаме 10 цанта, а така мога фанеш цялата редица, сеща си. Да минеш напряко. Как го направихме там? Все едно не минаваш от тука да целиш така. Не минаваш все едно през всичките риби. Дай. Чакай, че се откачи. Стой. Юх. Що я напъне, ба? Ще я тия план. Браво. Само видех. Аз я видех преди ти удари. Само я видех. Ти не я видя, не ви? Не, я видех. Аз я видех преди ти удари, врата. Само е така джик-джик вървеше за теб и ти удари е тук. Тук е дълбоко, дет сме ние. Е, там е плиткажа. Дето и тук оплашихме една, видя ли? Значи стоя точно на ръба на туфите, брата. Намухали си, бе? А? Ма провали ги штуките или не? 7? Имаш ли някоя добра? Верно ли, бе? Ма къде е там? Майко, с какви такова? Я те видя как си се окопал. Чакай да те геп. А, ти ги ловиш с такова ли? Приключваш ли? Не, ще помета ми не само, но то вече много хвали. А. Ма ще идаме и ние, аз мислих там в плиткажа. Там са големите, нали? Е, там, бе. Избрамчава и каш огромна. Ма си я изкара ли? Да, бе. С кепчето. И са в кепа. А, баси кеф. На какво на стример? Аз друго не нос. С спининга и с стример. С това ли ги пукаш? Не, не, само на... Това става. Айде, Аделина, не може се видим с тя. Е, тука направо е убиец. Е, в тази просека. Как е? Я да видим какво имаш в живарника. Ехе! Слабо е, бе. Вчера имаше доста повече, три пъти повече.
Майко, бая, ама какво и каракуди и бабушки? Каракуди, да, че ще опериш. И оклей? И оклей, яко. Има и ядряци? Е, има. Ти има бе сутринта, знаеш как кава? Мае, ти къв си се изпекал. Не, не, 10 дни за риба всеки ден. Все едно, не е такова, не е криза, хората не излизат ти тенфара. Аз съм безсмъртен, ако е витамин D, дето вика, че се дигал имунитета. Е, там в оная част, долу до където се събират старците, ма. Под мостечко спреш, има точно едно лясно. И се ловят плъти, такива попеди и нагоре. Той е Василий Фанадна. Глед, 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 удари му на брат. Изтърва ли, бе? И като ми се откри, да, тук изглежда като най-штукарското място, дето може да съществува. Оп! Клъвна ми! Удари ми, човек! Добре, ти се чува. Е, тук, накрая ми удари. Майя на боцка. Аз просто не я засекох, човек. Задуха зверски вятър, хора, и по прогноза го дават грамотевици и не е много добре да стоим в лодката, така че ще отплаваме. Сега ще падне едно яко гребане, защото сме на другия край на язовир Панчарево и трябва да стигнем почти до другия край да излезем. Така че трябва да настъпим жестоко гъста. Радвам се, че бяхте с нас. Натиснете subscribe бутона, ако още не сте се абонирали, защото тъпърве предстоят интересните неща в този канал. С повече риби. С повече риби, естествено. Тук беше като за Панчарево толкова. И като за 2-3 часа, в това кофти време, нормално.